Един от футболистите от старата генерация на Сокол Порой, който кара втора футболна младост, вече с екипа на Сокол в шампионата по мини футболна лига Бургас футбол. Завършихте 1-1 в Ахелой срещу местния отбор. Какъв е вашия коментар за тази среща? Моят коментар е, играхме много коректен матч с Ахелой. Първо искам да благодаря на момчета от Ахелой за коректния матч, който сътворихме. Мога да поздравя и моите момчета, че играха много, се раздадаха се на терена. Първото полувреме губихте с 1-0. Второто успяхте да изравните. Съжалявате ли, че не успяхте да се докопате до трите точки? Да, съжаляваме, защото между другото момчета терените са различни. Там е друга настилката и по принцип домакинстваме в Каблешко. Настилката е по-различна и докато се аклиматизираш на едната настилка и времето не беше достатъчно да се аклиматизираме, но общо взето стартирахте добре в шампионата, но в последните една-две срещи резултатите ги няма. Всъщност, считате ли като успех тази точка, която взехте в Ахелой? Разбира се, че считаме като успех. Ние сме гости там. Имахме голямото желание да победим, но момчета Ахелой бяха с 3 загуби. Естествено, те искаха да победят и в крайна сметка се добрахме до Хикс, в който се надявам, че нас не удовлетворява. За Ахелой не мога да кажа. Сокол Порой шампион. Възможна ли е тази мисия? Не. Ние в тройката можем да се доберем. Ще бъде един голям успех за Сокол Порой. За шампион не. Имате чисто нови анцузи. Харесват ли ви? Какво е качеството? Доволни ли сте? Естествено, момчета, всеки се радва, когато има нещо ново. Екипи, антузи. Всяка една придобивка е ценна. Разбира се. Добре, благодаря ви. Успех в шампионата. Мерси на вас.